Здравейте хора, аз съм Хахаманус 1.3. Това е трети епизод на C++ за начинащи. И като в началото на клипа ще разучим типовете променливи, като например char, което е символен низ. Char може да представлява нещо от типа на, например, аз се казвам нещо си там. Това са букви, символи, всичко и се изписват на екрана. Ако в char въведете, например, 8 плюс 3, той ви го изкара като 8 плюс 3 няма да ви изкара 11. В short това са числа като integer, но с по-малък обхват. Тук някъде на белия екран ще ви излезе една картинка, може би, ако я сложа. Ще видите всяко за какво служи. Float е число с плаваща запетая, т.е. например 3,14. Double е също число с плаваща запетая, но тук, докато при float се брои до 6-та цифра след запетаята, тук се брои до 10-та. Bool може да съдържа стойност 1 или 0. То притежава стойност да и не, или по-скоро истина и лъжа, или правилна и грешка, не е да или не. Защото единицата значи true, нулата е false. И на булева променлива се дава стойност, например, въвеждате bool, какъв е типа, като горе при integer a и b. Bool, например, променливата ни ще се казва да. И цялата точка е запетая. Няколко реда по-надолу задавате стойност да равно на 1. Или нека го дам така. Или да секунда. Ето така. И пак точка и запетая. Но това за момента няма да го използваме. Доста по-нататък ще се използва. Сега само ви го дам като информация. Void. Не, всъщност void не трябва. Само ще ви объркам, ако ви кажа в момента, защото ще се объркате с една от другите променливи. Няма смисъл да ви го казвам. По-нататък използва се даже още по-нататък от bool. И това беше за типовете променливи. Като за начало, да ви разясня, ето тук сме ползвали integer. И сега само да го изтрия това. Днес ще учим, като по-подробно, ще изучим оператора if. Или по-скоро if-else. If значи ако. Например, задаваме стойност, потребителя, т.е. задаваме потребителя да напише число. Някое число. Не сме казали какво. И отдолу задаваме оператора if. If числото е, например, тук трябва да е с малки скобки и самото условие трябва да бъде вътре. Ако А е по-малко от 5, отваряме фигурални скоби, където казваме ако условието в малките скоби се е изпълнило, какво правим. И тук задаваме условието какво се прави. Значи ако А е по-малко от 5, да ти изписва cout числото е по-малко от 5, например. Точка. И точка запетая тук. Така, малко място оставих, нищо. Готово. И в момента можем да ръннем програмата и да видим какво ще се случи. Грешка на горния ред.
Да. Само за момента, понеже не си виждам грешката. Може. Гледам с грешните скоби. Не съм сигурен. Сега ще ви кажа да. Това съм направил. Обърках се в скоби. Обърках по-малко и по-голямо. Понеже при sin е по-голямо, при cout е по-малко. И в бързината ги обърках. Компилираме, каза, че нямаме грешки. Отиваме в програмата. Тук въвеждаме едно число 5. И нищо не ни казва. Сега ще видим. Знаете ли защо нищо не казва? Защото ние въвеждаме 5, но 5 не е по-малко от 5. Така че то пропуска абсолютно всичко това. И после следващото, което идва, е края на програмата. Затова, например, въвеждаме 4. И тогава вече ще изпише. Твоето число е по-малко от 5. И тук слепя пресен и continue. Така, до тук смятам, че няма нищо трудно, защото беше доста лесно. И по принцип може да се зададе като следващо условие след този if, който е по-малко от 5. If такива скоби. Само да мъдна курсора. По-голямо или равно. Или равно, защото ако е 5 точно, иначе няма да се изпълни. 5. И задаваме само фигуралните скоби да намеря. Може само да копираме това. И направо да го поставим сега, за да не се бавим. Да. И в момента компилираме. Нямаме грешки. Отиваме и задаваме. Аз написах по-голямо, пък ако е 5, няма как да е по-голямо от 5. Нищо, задаваме 5, сега ще кажа грешно. Твоето число е по-голямо от 5, а то всъщност е равно на 5. Но това може да се оправи много лесно. Или да зададете в текста, който изписва, да казва по-голямо от 4. Или просто да зададете ето така 4. Или просто да зададете горе по-голямо е тук или равно. Но това не е важно. В момента текста само го давам за яснота. Трябва по-важното е да работи програмата както трябва. В момента пише 5 и казва твоето число по-голямо от 4. И всичко е перфектно. Но нека видим нещо друго. В момента имаме два if-а. Първият казва за по-малко от 5, другият казва за по-голямо или равно. Следно, втория е противоположен на първия. Което не влиза в първия, влиза във втория. Никое число не застъпва и двата. Но точно там е решението, точно в това е решението, че след като те са противоположни, което не пада в първия, със сигурност попада във втория, можем да използваме една друга команда, else, която е, тук е ако е по-малко от 5, изпиши това. Else е ако не е, например, иначе. По-скоро, ако е по-малко от 5, направи това, иначе направи друго. Ето сега, иначе направи твоето число е по-голямо. И в момента прави абсолютно същото, което преди малко правеше онзи if. Абсолютно същото прави. Сега виждате, компилираме. Без грешки. Супер. Цъкаме и въвеждаме числото 6, нека бъде този път. И така, твоето число е по-голямо от 4. Което си е вярно. От всякъде погледнато си е вярно. И else върши абсолютно същата работа като онзи, в който вътре пишеш да е по-голямо или равно и всичко това. Else върши всичката тая работа. Но това е най-просто използване на else. След този else може да имаш друг else, който да е с if. И много навързвания може да имате между else и if.
и While и For, които са други оператори, ще учим в следващия епизод. Това беше от мен до следващия епизод. Надявам се този да бил полезен и се опитах да го предам по най-простия възможен начин. Така че това беше от мен, Хахманус 73. До следващия епизод.